Само че как Клипът тръгва. Фрапе бяло. Бяло ли е? Бяло, казва момичето. Мило Миле. Насреща е Николай Жулев. Нашия най-добър приятел в Калофер. Нещо за любимия братовчет няма ли? Чак се. Това е най-любимия братовчет. Най-любимият ти братовчет, да. Поради са на други. Не сме се карали с него цял ден. Почти. Миле, сега ще ти изпратя ММС. Така. Миле, живота е кратък. Остави ги тия науки, докторски дисертации. Фрапе! Покажете и бирите. Не само фрапе. Тя бирите ги знае. Тя бирите ги знае. Така, сега. Мило Миле, това е лятната градина с Ники Жулев. И с любимия ти племенник, пардон,